Добър ден! Казвам на всички, които сега се присъединяват към нас на първият фестивал на здравословния живот в град Бяла Слатина. Живият град го заглавихме. Аз имам честта и привилегията да ви представя тук едни от най-вдъхновяващите лектори, които са гостували в различните градове, където се провежда фестивала. И имам удоволствието да го направя в моя роден град. За мен е голяма чест. Много се радвам да видя толкова будни хора. Отново ще го кажа днес в Бяла Слатина и не само хора, които са гости днес на града. Чудесно е, че имаме възможност да посрещнем хора от различни точки на страната, които дойдоха днес специално за този фестивал. Днес имам възможността да ви представя човек, който умее да разказва история, която ни свързва с рода, с мястото, където сме родени, с нашите предци. Тя е родов терапевт. От 12 години изучава и открива красотата на българската родова система. Тя е създател и преподавател в школата по родова терапия за другата на родонавтите и представител на Българската асоциация по родова терапия. Написала е 2 книги "Богатството ни приляга", в съавторство и "Здрав род, здрав човек". Тя преподава рейки, акашови записи и е съорганизатор на фестивала "Здравей, здраве, Пловдив". Много се радвам, че имам възможността да ви представя Аида Марковска. Благодаря, Живко. Благодаря много. Я да си намеря място, къде да не ми свети. Здравейте! Здравейте, хора на Бяла Слатина и гости на този град. Трябва да ви кажа, че е много вълнуващо да си част от "Здравей и здраве", защото имаш възможност да посетиш места, които никога не си бил. И аз днес за първи път съм в Бяла Слатина. Затова съм и много щастлива да бъда на тази сцена и да срещам вас, да ви виждам. Щастлива съм, че сте в светло, т.е. мога да ви виждам, така както и вие мен, защото за мен е много важно общуването с хората. "Здравей, здраве" е фестивал на доброволците, фестивал на хората, от хората за хората. И той се прави само с тази цел – да се събираме заедно и да си говорим за хубави неща, да си говорим и за важни неща и да ни се дава още смисъл в днешния ден. Затова съм тук и току-що ме попитаха, наистина ли темата, с която днес ще ви запозная и ще говоря, я правя специално за вас, за хората от Бяла Слатина. Да, наистина. Това е една изключително интересна и важна част от моето изучаване на българския род. И днес ще ви разкажа малко повече подробности по тази тема, която никъде до сега не съм разказвала така отделно от всичко останало. А то е толкова интересно да разглеждаш българския род. Българския род, приятели, е една вселена. Вселена на емоции, но и на разум. Вселена, която свързва хората, но им дава и личния път, самостоятелния път. Толкова голямо е многообразието и богатството, което идва от нашия род към нас самите, че е жалко и тъжно да не усещаме това, да се чувстваме отделени от своя род. И наистина има разлика. Дали сме родени и живеем в голям и шумен град, или сме родени в малък град или на село. Погледнете колко е хубав български език. Аз винаги обичам да казвам, дайте да видим, да тръгнем от думите, защото в началото е словото и словото ни дава идеите и смисъл на нещата. Когато правих темата, я нареках "Рода до гърда, родът на село". Помислете си как е казано "родът в града". Значи, ако обърнем двете "в" и "на", вижте как ще стане. "Родът на града, родът в село". Не звучи, нали? Не е нормално. Не се казва така. Ние не казваме тъй. А защо единият род е в града, а другият род е на селото? Има огромна разлика между това родът да се намира в големия град или да се намира в малката общност. Общността, която свързва хората. Има огромна разлика.
Да, единият род е български и другият род е български. Има още нещо важно. Градът като голяма структура е създаден доста след като се освобождава България. До тогава най-големите градове са били Търново, Пловдив, Русчук и то много по-малки, отколкото са сега. Почти всички са били на село. Казвам на всички граждани, които се гордеят, че са граждани, просто да погледнат още едно-две поколения по-назад, отколкото са им разказвали, ще видят, че не са от града. Ами, че са си баш от село, защото всички с вас сме от село. Аз смятам, че това, което българинът носи от селото в себе си, е едно велико преимущество, което трябва да осъзнаем и да разберем с вас като такова в собствения си живот. И въпреки, че вече сме в града и сме граждани, да имаме самочувствието на хора, които знаят откъде идва хляба. Защото това е най-голямата разлика. Но нека да разгледаме родът в градовете, разбира се, големите градове. А София сега честваше 140 и колко години, откакто е столица. А всъщност, когато тя става столица, тя е колкото Бяла Слатина като население в момента. И чак след това става столица. И идеята, че ти си столичален и си от пъпа на София, много малко хора могат да имат, значи от тогавашни времена не повече от 10-15 хиляди човека могат да кажат това. Оттам насетне всички други са дошли в София, за да намерят своето щастие. Това е ключов елемент, който също искам да ви разкажа в моята лекция. И така, защо има разлика между родовете в града и родовете на село? Както ви казах, основното нещо, което разделя хората по този признак, може да кажем градски род и селски род, това е, че родът на село има пряка отговорност за прехраната. За това да знае откъде и как се добива храната. Повечето от нашите предци, сега и вие си помислете, аз знаете, като родов терапевт работя в лични сесии с хората и винаги ги питам, с какво се занимавали твоите баба и дядо? Този въпрос е задължителен. Разбира се, чувам някой път следните неща. Моя дядо имал фабрика. Чувала съм го. Моя дядо имал воденица, имал мелница, имал мандра. И това се чува. Някой път се чува, дядо ми е бил дърводелец, ковач, шивач. Но това е толкова рядко, скъпи хора. 90% от отговорите са дядо и баба, а вече за по-младите поколения прабаба и прадядовци, са работили на село. И знаете ли, като питам хората, какво значи да работиш на село? Някак си така срамежливо ми казват, земеделия и животни са гледали. Та какво друго има на село? Това е най-важното нещо. За българинът няколко неща са много съществени. Едно от тях е прехраната. То за всеки човек това е много важно. Българинът има едно-две по-важни неща. Обаче аз за това ще ви остава да се досетите. Кое е по-важно от това да се нахраниш, нали? Защото без храната е ясно, нали? Как беше? Храната прави борбата, нали? То е ясно. Но преди това има още едно-две неща, за които ние много милеем, много родеем. Все пак всеки един от нас стига до хляба. На село, родовете на село поставят хляба като част от своето семейство и своя род. Аз не искам да се издавате, но може да ми направите знак и аз ще го видя. Ако помни някой от вас, как дядо му или баба му, преди да нарежат хляба, са го целували. Помните ли? По-младите не помнят. Няма как, защото сте граждани, младите хора. На село хляба е сложен като част от семейството. Той става слънцето на трапезата. Хляба е свещен. Той е символ на изобилието, което Бог е дал на това семейство. Символ на труда, с който те са добили този хляб. В този хляб е мъката, надеждата, пота, труда на мишците и цялата вяра на човека. Всичко това е събрано в хляба. Да, освен хляб има и месо, и вино, и плодове, и мед, нали? Да. Но хляба символизира всичкото това в едно. Защото той събира цялото изобилие от ум, от сила и от надежда и вяра в едно. Затова хляба е очовечаван. Той е слаган на трапезата като жив свидетел на това какво се случва в това семейство и в този род. На хляба са се позовавали нашите предци.
Казвали са така, сега на младите хора ще го кажа, защото другите го знаете. Пред хляба не се сквернослови. Знаете ли какво е сквернословие? Така. Не се казват лоши думи пред хляба, никога. Не се лъже, не се мами, не се говорят празни приказки. Глупости един вид. Пред хляба се държим почтително и внимателно. Защо? Как мислите, хора? Защо е много важно, освен пред баща си и пред майка си, ние да се държим с хляба почтително? Как мислите? Някой има ли идея? Какво правим с хляба? Я ми кажете. Ние ядем го, нали? Чупим го, режем го, чупим го и го хапваме. Браво, госпожо, точно така. Не знам дали чухте, затова ще го повторя. Ние хапваме това, което чува хляба, ние го изяждаме. И ако той чува лъжи, разправи, скандали, крамови, оплаквания и не знам какво, това ще глътнем, това ще усвоим, това ще интегрираме по модерно речено или приспособим към себе си. А когато кажем благословие, когато кажем благодарност, когато се похвалим, когато изразим молитва и желание, това и ще дойде вътре в нас. И не само в нас. Това ще го изяде жена ни, мъжа ни, децата ни, внучетата, всичките, които са на тази трапеза. Представяте ли се колко е мъдър българина, когато поставя хляба на масата, забранявайки да се казват лоши думи, да се мисли лошо и да има само молитва, надежда, вяра и добро слово. За да може всеки да изяде хляба си с радост, с удоволствие, да преглътне залъка си с кеф. Това е селския род. Той знае и разбира силата на хляба. Какво правим в града? Сега, аз също като гражданче малко съм била на село, но помня едно велико нещо, когато ни изпращаха на фурната за хляба. Хора, ако не сте го преживявали, наистина имате загуба в живота. Ако не са ти дали 32 стотинки беше белия хляб, да отидеш да вземеш хляб от фурната и знаейки много добре, че като се върнеш, или кората няма да има, или половината хляб го няма, защото той толкова хубаво мирише, е топъл още от фурната, че е просто супер да се прибереш, половината хляб си го изял по пътя. Това нещо ти дава идеята колко е важен и хубав и вкусен хляба. А той беше един друг хляб. А какво правим сега? Сърбите викат изторбицо. Знаете ли кой е сторб? Найлонче, значи. Хляба в магазина го купуваме в найлонче, защото трябва да е чист и нарязан. И това, което слагаме на масата, не е онзи хляб. Така полека в годините в градът хората забравиха символа на хляба и символа на храната. Затова е по-склонен човек в града да седне в ресторанта или в кръчмата и да са на плющи, извинявайте за израза, ама да са на гълта с нещо, да си хапне много, да му стане тежко и после и хапченце за храносмилане да си вземе, защото му е тежко от това, което е изял. Не заради думите, които само той е казал, ами този хляб, тази храна, за да стигне до нашата маса, тя е минала първо през завода, дето я правят, после през камиона, който я носи. Товарачите се разтоварили, сложили се в склада на магазина, пък там сме минали, сме купили па на касата. И докато дойде до нас, тази храна е запомнила и запазила какво ли не. Лъжи, измами, натоварена е с твърде много негативна енергия. Чистата храна, в смисъла на истинска храна, идва от фермите, от село. Защото там от земята, през труда и ръцете на собственото семейство, което е там, на хората във фермата, оттам на масата. Няма рейс, няма автобус, няма транспорт, няма склад, магазин или най-много в мазето да отседи малко, но в мазето е много хубаво да бъдат някои неща, виното да кажем. И това е, което може да дойде до нас като чиста храна. И какво се получава? Хората на село имат чиста храна. Имат чист усет за храната. Говоря за старото село. Вижте, аз не си въобразявам, че сега не си купуват хляба на село. Изобщо не си въобразявам такова нещо. Говоря по принцип за селото, но тук е от фермата. Къде отиде? Човек от фермата, който казва, че е така, нали? Храната идва от земята, през труда и ръцете, направо на трапезата. Затова опитваме се сега да се върнем на село.
Бяла Слатина едва ли е така, не знам всъщност, но в Пловдив ние се разбягахме хора. Тръгнахме по яката на Родопите да си търсим къщи. Всички кореняци пловдивчани, 4 поколения пловдивчани, ще се удушим в този град. Тръгнахме да търсим селото. Какво търсим там? Малко дворче. Ей така да има едно пространство, в което ти да се чувстваш свободен, да ти е душата широка. Ето втората разлика между хората в града и хората на село. Хората в града нямат простор в абсолютно точния смисъл на тази дума. Нямат никакъв простор. Там да искаш, не можеш да гледаш надалече. Знаете ли колко е притеснително? Не знам дали ви се е случило. Като си в града, простора, който виждаш, с погледа си е 20 метра максимум. От единия блок до другия блок. Или от тази страна на булеварда до една страна на булеварда. Няма. След това е преграда, след това има нещо там. Нали? Сграда, нещо стои. Няма простора, затова пловдивчани, не знам, знаете ли, имаме си няколко тепета. Като глава ви ходим събота и неделя, катерим тия тепета, само да видим на широко, да видим Тракийската долина. Ей, така да ни са. Отвори душата да погледнеш. Погледа ни хора има нужда от простор. Едно време нашите предци на село, какво са правили? Излиза от къщата сутрин, приготвя животинчето, с което ще оре или ще ходи някъде и отива на нивата. И там е простор, там е широчина, там е природа, зелено, хубаво. Може да не е зелено, може да е зима, но погледа няма пречка, няма преграда. Скъсихме си погледа. Сега какво значи това? Едно, че станахме късогледи, това е едно на ръка, всичките сме с очила и не знам какво. Това е малкият дявол. Душите ни скъсиха погледа си, разбирате ли? В града скъсихме, всичко стана наблизо. Всичко трябва да стане веднага, всичко трябва да стане бързо. Питаш някой нещо, примерно колко струва то и нещо, и трябва на момента да получиш отговора и сега веднага трябва да ти го каже. Чуваш някаква новина и веднага скролираш телефона да видиш какво значи това. Нали? Ти трябва да получиш на момент, всичко трябва да е близо до тебе, трябва да е много до тебе. Няма време нито да обмислиш, нито да се разкандърдисаш, тая хубава дума, много я обичам, нито да се откажеш, нито пък да утвърдиш, което мислиш и искаш. Нямаш време, защото животът ти е на късодал, непрекъснато си подпритиснат от сгради, от време, от бързане. Този простор, тази ширина е изключително необходима на хората. Изключително необходима. Защото ние все още не сме привикнали, дай Боже, никога да не привикваме към това да гледаме на късо. Късогледството не е само заболяване на очите. То може да бъде късогледство в жизнения път на човека. Да не виждаш бъдещето, да гледаш само пред себе си. Как се отразява това на младите хора сега? Младите хора имат фокус на 40-50 см от лицето си. Ние имахме поне на телевизора 1,5 – 2 метра. Малко повече. Сега е тук фокуса на живота. Младият човек не знае дали иска деца. Аз говоря с млади хора и ги питам, ще се ожениш ли? Ще имаш ли деца? Чакай бе, къде си тръгнал? Вика, първо да, после това, трето, това е чак, тогава ще го мислим. Кога е чак? Ти си на 30. Еми, рано ми е още. Тоест, той не може да провиди бъдещето, не вижда надалеч. Какво искаш да работиш? Много интересно, питайте, тия деца, тук деца толкова или толкова. Питай го какво иска да прави, като порасне голям. Веднага получавате отговор. Космонавт, полицай, пожарникар, учител, лекар. Веднага. Трак. Или като татко, като ма. Питай го тоя. Питайте го. Какво ще правиш, като завършиш гимназия? Не знам. Какво искаш, бе, 12-ти клас си кажи? Не знам. И тръгнахме кариерно ориентиране, професионално съветване. Не вижда бъдещето. Той е заврял носа си в телефона. Как ще види бъдещето? Той не знае какво ще работи след 20 години. И не може и да знае. Честно казано, и аз не знам след 20 години коя професия ще е хит. Нямам никаква идея. Но той не мечтае за себе си. Ето го скъсяването в града. Това е тревожно. Не, че живота в града е лош. Има безкрайно много удобства. Това е третото нещо. Удобството. Удобството направи поколение глезени хора. Аз се пиша към тях, да ви кажа честно. Трябваше да мина тук едни 100 метра в този вятър, който е днес, ми беше много дискомфортно. Това е абсолютно глезене. Това е наистина голямо легавене, защото ние в града сме свикнали от колата в асансьора, от асансьора в къщи или в работата и пак обратно.
И общо взето не те вее вятър, не те грее слънце. Ставаш като нещо в черупка, нещо скрито от света. Всички сме така в града. И това е болезнено. Ти не виждаш нито слънцето, нито звездите. За да видиш в София звездите, доста зор трябва да си ядеш. Най-добре трябва да се качиш на Витоша. Иначе да видиш звезди, най-много да видиш светлините на сградите. А на село звездите се виждат. Едно от най-изумителните неща е, когато закарате малките деца от града на просторно, някъде на по-височко, нощно време. И като погледнат и викат, кой ги направи тия звезди толкова много? Той детето не знае, че в небосхода е обсипан с звезди. Все още помня моето детство, когато се виждаше небето, виждаше се Млечния път и виждахме звездите. А сега и бедата е още по-голяма, защото и на село, и в града децата, като погледнат към звездите, виждат едни наредени в редичка светлинки, ушкам са звезди, всъщност са някакви сателити, Мъскли ги пуснал, някой друг, и върват в редичка и не могат вече да различат дори звездите от това, което човека е направил. Така че има голяма разлика дали си вътре в нещо или си на нещо, върху нещо. Та селянинът, хора, стъпва върху земята. Той е господара на тази земя. Той диша с нея. Той знае какво тя му казва. Има една приятелка, която ми разказва следната история. Нейният дядо, по този време е сега, както е началото на април, излизал от къщи и отивал на нивата. И ми разправя какво правил дядо й. Свалял си потурите, нали, той гащите се немаля по потури. Свалял си потурите и сядал на пръста на нивата. Поседял 2-3 минути, ставал и казвал, рано е още да се оре. Значи изтинал му задника, разбирате ли? А пък друг път ставал и казал, тамам време за оране. Вижте как хората са разбирали какво и как им казва земята. Айде да видя аз сега. Вие можете ли да го направите това? Аз лично не мога. Нямам никаква представа какво ще ми каже земята, най-много да е истина. Така че хората са говорили с земята и са общували отблизко с нея. А земята има много богат език, много хубав език. Земята, ако тази година ти роди една билка, тя ти казва, човек, опази се от еди коя си страдание и болест. Тая билка е за тая болест. И тая година се народила от тея много. Другата година тая билка по-редичко. Другата. Случвало ли се да идете на поляна и да видите страшно много минзухари? Миналата година сте били, не имало толкова. А сега като покрито с минзухари, или пък с глухарче, или пък с троскот. А било ж добро поляната, нищо няма, изведнъж троскот на нея. Значи всичко това е билка. И земята знае какво те чака. Тя знае какво идва, тя знае откъде идва. И ти го казва. Ама кой пусто да разбере? Когато си заврян в града, нищо не можеш да разбереш. Нашето богатство са молощчетата, тия цветенца, да ги гледаме на тераските. Нищо друго нямаме. А на село можеш да видиш всичко това. Самата земя ти го казва. Загубихме един изключително богат език. Този език не е само между земята и човека. Нашите предци, приятели са си говорили на този език и помежду си. Не е било прието да се приказва много в миналото. Изобщо Хайд Парк не е българско явление, да го знаете от мен. Сега е модерно явление да говорим много навсякъде. На времето мълчанието е струвало жълтица. Истински мъдрият човек е умел с много малко да каже изключително много. Ценял се и иносказателния език. Затова са се учили хората да свирят, да пеят, това е иносказателен език, да танцуват, да везат и бродират и да отглеждат определен вид цветя и билки. С това те са общували помежду си, те са си говорили. Примерно имало голямо значение какви цветенца отглежда едно момиче в градинката си. На село, защото в града тая работа няма как да стане. На село китки, на града китки няма в града, там с каква капела ще излезеш, нали? Това е било знак. Дали ще е французска капелата или от София, или майка ти е правила, това е било колко си богата. А на село момата си е засаждала сама цветенцата. Ако е копнела да срещне младеж, с който да се събират, едни цветенца. Ако е искала още да я остават да се момее, други цветенца. А ако си е срещнала любимия и вече има думата, нали, там говорено е, трети цветенца. И тези цветенца се слагат и тук зад ухото, китка му се вика,
слага китката и тая китка говори на всички останали. Тя казва, тая момичка какво мисли? Защото момата не може да излезе да каже, аз съм решила, че съм си харесала Иван и с него ще излизам. Тя не може да го каже, нито на баща си, нито на майка си, нито на никой. Най-много на някоя дружка, така да се сподели. Но за да разбере света, че тя е харесала някого, тя слага тези цветя зад ухото, тук под кърпата, и когато срещне въпросния Иван, тя му ги подарява, дава му ги или ги стърва. По-правилно да ги изтърве, че той да ги дигне и да не ги върне. Значи откраднал китката един вид. Нали? Това е било ухажването. Между другото не са имали пръстени задавани. Да знаете, пръстен е малко по-късно явление и когато е дошъл той, по друг начин идва при нас. Та на село има този еносказателен език. Езика, с който хората си говорили без думи. Как ще си наредиш двора? Как ще си обяздиш коня? Как ще се облечеш? Какво ще извезеш върху дрехите си? Това е разказвал човека на село, срещайки другите, виждайки се с другите. Едно, че на село по-малко хора има и по-малко срещи има. И затова срещите не са били и дълги. Човек е можел да сподели много, само когато погледне другия. В града това не се случва. В града трябва, понеже не познаваш другия, за да го опознаеш, трябва много неща да можете да си кажете. Трябва да имаш време да седнете да говорите. На село разговорите са били много по-малко. Най-прието е било да се съберат мъжете в хоремага, в кръчмата един вид, и там да се говорят, ама те се пият, говори, какво се сговарят. А жените по-различно. През довара, в градинките и някъде около чешмите, ако се срещнат, там да си разменят някоя дума. Затова предците ни, и това много често го чувам при мене, когато ми го казват хората, предците ни са мълчали. Питам, къв беше дядо ти? Ми се мълчеше. Повечето хора така, дядо не говореше много. Айде сега си им казвам аз, айде спомни си сега, какво знаеш от дядо ти? Не какво си чул, а какво знаеш? И той почваше. Дядо правеше тъй. Това така научи ме да лова риба, научи ме да сека дърва, научи ме да правя свирки, кавали, научи ме примерно баба да бродирам, научи ме да меся. И изведнъж разбираш, че този човек, който не е говорил много, ти е дал много. Показал ти е много. Вчера имах щастието да говоря с една гайдарка, жена гайдарка. Сега има много. Едно време не е имало, тя си спомни само за една възрастна гайдарка, жена да свири на гайда. И тя обясняваше колко там сложно се прави гайдата. И аз се питах как са се учили хората на времето да свират на този инструмент. Тя каза ми как. Един от друг не е имал учители. Като ти е интересно, търсиш гайдара на селото, сядаш до него и гледаш и се учиш. И сам си дялкаш там свирчиците по гайдата, където са тия неща, които си слагат. Сам си ги правиш. От еди какво си дърво, от еди какво си, тя обясни момичето много хубаво. Това от кокъл се прави, каза, това от рог, това от дърво, това от кожа. И сам си правиш, сам се научаваш. Тоест, човекът на село не е имал помощта на ученото, на учителя. Учили са се един от друг. Говоря за ежедневните неща. Да се научиш да правиш нещо означава да те научи махалата, да те научат съседите. В моето детство всички карахме колелета, сега аз не знам младежите дали го правят, но когато ти паднеше веригата, другарчето от махалата, с което заедно карате колелета, идваш и ти кажеш, сега ще вземеш тази верига, така ще я хванеш и ще я върнеш на място. И сега омазвахме се целите, но сами си правихме колелетата, сами си правихме веригите, сами си помпихме гумите на колелетата. Има ли някой сега, дет неговия син на 10 години сам си помпи колелото? Браво, чудесно. Защото ние всичко сами си правихме. Като спукаш гума, сам си я лепиш. Изобщо се научаваш практически на много неща, защото няма кой да ти покаже. Общността е била учител. Общността е била преподавател на хората. И това се случва в малката общност. Защото ако сте 1000 човека, няма как да си преподавате. Единственият начин е да имаш малка общност, в която активно ти членуваш и общуваш. И то не по силата на закон или по силата на някакво споразумение, а защото общността ти помага, а после ти самият започваш да помагаш на общността. Това правим и в Здраве и здраве. Ние почнахме от една идея само. Да се съберем, да си говорим, защото ни е приятно да се чуваме кой какво знае и какво може.
И така здраве и здраве, вече 16-та година. То просто като огънче да тръгне из цялата държава, се запалиха във всички градове и вече и в едно-две села имаме здраве и здраве. По същият начин общността те учи. Ето, вие го правите за първи път. Поздравявам ви. Но вашите организатори тук попитаха един от Пловдив, един от Ямбол, един от другите градове. Как сте го направили вие? И ние сме обяснили, казали сме. Ето така се случват нещата в малките, хубави, здрави, приятелски общности. Това е, което е свързвало хората на село. В града не се случва. Все по-често не успяваме да запомним имената на съседите си. Не знаем нито какво работят, нито какви са. Сега чуваме ги като се карат през стената, уви, или когато гърми телевизора. Аз така разбрах, че моят съсед се казва Димитър в Пловдив. Съвсем сериозно. Знаете ли как разбрах? На 26 октомври, когато дигна голям купон от тях, и се казах или той, или сина му Димитър. Няма как. На Димитров ден, голям празник. Това е. Така разбрах. Дори не ми беше удобно. Виж, напишем от табелката фамилията горе-долу се запомня. Ето така, ние не си знаем имената. Не си знаем изобщо кой сме. Даже ще ви разкажа, аз живея в един панелен блок в Пловдив, 8 етажа, 4 апартамента на етаж. И ме срещат преди, може би 1-2 години, две съседки от по-възрастните, едната каза на другата. Казах ли ти, че я има в интернет? До така степен сме се отделили един от друг, че не вярваме, че той, който е в YouTube, го има и на живо, че той човек ходи по земята. До такава степен ни е вече странно всичко. Ето това е отдалечаването. А родът е този, който ни държи заедно. Родът може да се протегне, хора. Ето сега това искам да ви кажа. Родът няма нужда да е затворен в един блок, в един квартал, в едно село. Няма нужда. Родът може да се протегне през всички пространства и да достигне до цялата земя. Имам една емблематична случка в моята практика с една жена на моите години горе-долу, която каза така: Аида, не знам дали има по-нещастен и кръг човек от мен на този свят. Синът ми, вика, е във Ванкувър в Канада, дъщеря ми, вика, е в Австралия. Айде сега кажи ми, аз какво да правя? В Канада ли да хода на гости да помагам за внуците или в Австралия да хода да помагам за внуците? Не, истински случай. И никак не е изключение. Та късметли са тия, дето децата им са тук по Германия и Великобритания, защото са така, нали, на 3 часа с самолета. Ами ако си от Ванкувър до Австралия, какво и казах на тази жена? Стискам ти палци да се приберат, да си дойдат. Не защото там им е лошо. Много от тези места е по-хубаво някакси, по-уредено, нали, по-нормално се живее. Ама защото родът, като се протегне толкова, и може да се скъса. Иначе той носи връзките в себе си. При мен са ми носили писма, пликове от писма на хора, пратили писмото, които са от Аржентина. Не знам дали знаете, 1930 година има голяма преселение от българи в Аржентина. Над 15-20 хиляди човека са отишли в Аржентина. По едно време станали 90 хиляди. Веднъж показваха нашия кораб, дет ходи до Антарктида, връщайки се, беше спрял в Аржентина и ги показаха тия хора там, потомците им, нали, с носиите, с танците, запомнили нещичко останало. Та намерихме и ми донесаха такива пликове с писма и вътре пише: аз съм заминал, но съм българин. Едва ли ще се върна, но ще уча децата си на български. И ще им покажа българските стъпки на българската ръченица и на българското хоро. Тъй, че родът може да се протегне, но и във времето и в пространството на него му е трудно да стои така, толкова разтеглен. Късат се нишките и се забравя. Затова родът, останал на село, става ядрото, центъра на тези всички нишки. Това казах и на моята довереница. Ти си тук, не мърдай, защото тя ме пита: в Канада ли да иде или в Австралия? Казвам: няма да ходиш никъде, ще стоиш, тук ще стоиш. Защото едните могат да се върнат и другите могат да се върнат. Ти си центъра на това, което се случва. Ти си вътре в ядрото. Българина е ядката. И ако неговите деца заминат надалече, ако той остане на място, има шанс да си ги прибере обратно, да си ги върне обратно. Може би следващата тема е родът в България и родът по света, защото българският род отиде много
на много страни, много народи да помага. Наистина. Аз много често имам причина да казвам каква е мисията на българина. Сега вие ще прочетете, има много книги, които излези и слава Богу, вярно е описват мисията на българина. Аз се казвам простичко, с една турска дума използвам. Българинът е призван да шаладисва другите народи. Не знам дали знаят всички тази дума, да ги подобрява, казано на български, нали? А шаладисването е когато клонче от хубаво дърво, плодно, го присъдиш на криво или диво дърво, за да се облагороди и то да дава хубави плодове. Аз съм виждала шаладисана круша с над 30 вида круши. Може да си представите колко изумително явление в град Бяла го бях видяла. Различни видове круши на всяко конче. Жълти, големи, малки, червени, всякакви от едно дърво крушово. Това е подобрение в някакъв абсолютен вариант. Минало всякакви нормални неща. Но българинът дава децата си на света, за да им даде подобрение. В какво? С какво ние ще подобрим света? Сега да ги направим по-умни, спорно е. Нали? Може би да, но може би не е толкова. В едно нещо обаче ние сме ненадминати. И ние сме най-добрите. Знаете ли кое е то? Е свързано с рода на село и с рода в града. Оцеляваме, хора. Ние оцеляваме. Ние наистина оцеляваме. Ние успяваме не просто да оцелеем, а да запазим своят корен, ние успяваме да го запазим такъв какъвто е. Истински. И с това оцеляване ние подпомагаме на другите да оцелеят, защото да оцелее един народ никак не е проста работа. Ние пишем, че сме на 1350-80 години народ. Ние сме много по-древен народ от това, но толкова си броим и пазим историята, толкова време имаме в главите си, нали, че е толкова. Ама да оцелееш 1300 и 400 години, той не е никак проста работа за народите. Страшно много народи са изтрити от лицето на земята. Не народи, цели континенти ги няма автентичните народи. Нали? Те, дето сега ще стават велики, са забравили, че самите те там са отишли преди 200 години. Та, ние сме, по това повод ще ви кажа един смешен лав, моята приятелка ми каза, вика, каква вика нация са тия американци, плевнята на баба ми е по-стара от тяхната държава. И то е вярно, защото те са на 200 години, плевнята може и да е малко по-стара. Така че ние имаме памет за оцеляване и то оцеляване достойно, оцеляване истинско. Пазим езика, пазим съзнанието за хляба и земята, пазим съзнанието за това, кои сме. И това искам да ви кажа. Само да не премина някакъв час, да ми дадете знак, ако говоря твърдо. О, добре, мога да ви кажа още неща от кухнята, народовата работа. Добре, аз не случайно съм пътувала толкова далече, за да ви кажа всичко това. Ние оцеляваме и оцеляваме достойно, успяваме да се справим с трудностите, затова не бойте се. Не бойте се, не се страхувайте. Ще оцелеем. Да, може да не е лесно, може да е на зъбите, така както каза, баба ми така каже, на зъби оцеляхме, обаче оцеляваме и продължаваме. Защото има много народи, които се погубиха, изчезнаха и дори спомен за тях няма. А наше ни бъде. И това е, което ние даваме на другите. Устойчивост се казва. Успяваме да останем устойчиви. Та когато ви стане много тежко в живота и смятате, че не може да се справите и вече свършено е, вижте, обърнете се към българския си корен, към българската си същност. И там ще видите, че дядови, прадядови е оцелял, дал е много, разбрал е нещо, оставил е на сина си, той на вас. И така вие ще повярвате в собствените си сили. Всъщност родът и в града, и на село дава сила, дава мощ. Аз обикновено моля гражданите да си намерят корените. И те тръгват по селата, къде другаде да идат. Тръгват по селата да търсят къде са погребени баба, дядо, по-старите им предци, лели, вуйчовци и чичовци, за да намерят откъде е тръгнало цялото, откъде идва. Минаваме тук по вашия край и мой мъж се сеща, че дядо му тук тръгнал, направил на Искъра воденица. И му разказа на тази история и генератор за ток пръв сложил на река Искър. И първи имал ток тук в този край на България, ама като дошла 1947 година му взели воденицата, взели му генератора и той скоропостижно починал човека от мъка и притеснение. Та, в много неща ние сме устойчиви. Когато му е трудно на моя мъж, това му казвам.
Спомни си, че ти си потомък на човек, който е бил много идеен, много силен, направил много неща, имал е вдъхновение за това, да продължава напред. Същото се отнася и за вас. Спомнете си най-силния си предтеча. Може да е дядо, може да е баба, може да е по-назад, може да е по съребрената линия, няма значение. Ваша кръв. Спомнете си този човек как е успял. Силата идва от рода, силата идва от там. И с тази сила вие ще продължите напред. Няма да унивате, няма да се давате. На село или в града няма значение, когато вярвате в рода и в паметта, не губите паметта си. Вижте хора, не се срамувайте, че ви дърпа назад към миналото на вашия род. Там е източника на знанието за това как да оцелеем днес, за това, което ви говорех. Българинът знае как да оцелява, той знае как да ми премине. И ако ви се струва, че сте на ръба и вече не издържате и че се разболявате или пък нещо друго ви се случва, не забравяйте, че за да ви има хиляди хора преди вас, десетки поколения преди вас, от този род, от тази кръв, от този ген. Джинса ви е силен. Щом сте тук и сега, оцеляли се и са минали през много. И това е жилото, което да ви държи здраво и няма да се скъса. Затова обърнете се назад към рода си и потърсете най-устойчивите от него, най-идейните. Тези, които са минали през всичко и са продължили напред. И вижте връзката си с тях. Обърнете се към тях и ми кажете: аз съм твой потомък. Ти си мой предтеча. Поклон за теб, дай ми сили, за да продължа. Тази сила идва и на яве, и на сън. Защото родът е това. Родът е сила и смелост да преминеш отвъд трудностите. Хората влизат при мен и ми казват: да не си чувала за такъв род. Няма такъв род като моя. Моя род е преживял най-ужасните неща, които можеш да си представиш. Всеки човек влиза с тази идея. Много малко идвате и ми казват: ние сме много скучни хора, при нас нищо не се е случило. Много малко. Разкази за воеводи, за партизани, за битки, за борби, за крамоли, скандали, за катастрофи. Пълно е в родовете. И всеки знае, че неговия род е различен. Той е сам по себе си различен. И тази сила, с която той влиза при мен, аз това му казвам: това ти е силата сега. Ама той вика: рода разсипан. Не е разсипан. Ти влизаш тук при мен и си жив и си говорим. Родът ти е жив. Щом ти и аз говорим, нашите два рода са живи. И това значи, че могат да продължат да живеят. Дай да видим сега как да го направим. Ето за това си говоря с хората. И до сега да ви кажа, 2 или 3 пъти ме е плашило нещо в родовете. И то не е човешко, което ме плаши. Иначе всеки род, колкото и да ви се струва, че е нещастен, колкото ви се струва, че вече не върви, че всички са разделени и са се разпиляли, не, всеки род има силата да продължи. И то иска съвсем малко. Много малко. Какво иска? Да осъзнаеш, че не си сам на себе си тук на света. Сега възпитаваме децата си така. Ти си, тая дума, опитвам да избегна, уникален, единствен. Няма друг неповторим си на света и ти си най-добрият в този свят. На пръв поглед това е супер, да. Чудесно е. Нали? Човек трябва да се чувства добре. Трябва да има тази сила, че той наистина е сам по себе си единствен. Но от друга страна ние трябва да му кажем на този човек, младият човек, който е: ти си такъв, защото дойде от рода си. Родът ти го дава. Дава ти талантите, дава ти дарбите, дава ти спомените, дава ти мъдростта на вековете, дава ти как да оцелееш. Затова ти си толкова специален, толкова готин и различен, защото го имаш от рода си. И с това му даваме възможност той да се обърне назад и да погледне откъде идва тази сила в него, откъде се появяват тези качества в него, дарбите му откъде са, и да ги усвои и да ги направи още по-силни. Защото, приятели, в рода има нещо, което е симптоматично. Ние наследяваме емоционалните скърби на предците си. И само това виждаме. Но заедно с тях наследяваме и всичките им хубости, всичките им дарби, всичките им способности и цялото им оцеляване. И какво прави родовият терапевт? Обръща погледа ви. Казва: да, страдали са, да, тъжно е, преминали са много, наистина не е лесно. Но погледни пък как са успяли. Дръж се за това. Това е спасителният пояс, който всеки от вас има. Без изключение. Защото родът е много голяма сила. Родът е много голямо вдъхновение, за да продължиш напред. А откъде идва силата в рода? Питали ли сте се? Да, родът е сила и той ни я дава. Откъде?
вдъхновението, за което говоря, този дъх, който идва в рода към всеки един от нас, е божественото проявление. Самият Творец, създавайки род, му дава тази сила. И тя идва през рода към нас. Ние, родовете терапевти, различаваме към момента 7 родови потока на силата. Идентифицираме такива, наричаме ги 7 родови потока на здравето, на изобилието, на късмета, на властта, на творчеството. Това са 7 потока, чрез които се зареждаме с изключителна сила. И когато нещо не върви в живота, ние изследваме кой от предците ни е спрял съответния поток. Блокиране при него. И сега, понеже темата е за града и селото, ще ви кажа. Потоците на изобилието са силни на хората от село. Защото са близо до земята и вярват и знаят, че изобилието идва оттам. Наистина, от земята е изобилието на българина. Има народи, които изобилието им от небето, други от морето. Има всякакви. Но при нас е от земята. Това е, което ни храни. И ние знаем тази сила. Там е много силен потока на здравето и на изобилието от земята. В града е силен потока на властта. И малко по-силен е потока на късмета. Това са небесните потоци. И най-силен в града е потока на знанието. Там образованието е по-лесно, знанието да се получи на готово е много по-лесно и потока на знанието идва много по-изобилен, отколкото на село. И затова казвам на хората така. За да бъдат всичките ви 7 потока силни и изобилни, вземете едните от родата на село, вместо да се срамувате и се криете, че дядо ви е от село, вземете тези изобилни потоци от него, а там, където имате предци от града, вземете другата сила. И така всичко при нас се нарежда чудесно. Всичко идва като добро. Това е обобщението на днескашната тема, която исках да ви разкажа. И понеже ви закачих, да ви попитам преди храната, кое е по-важно за българина? Досещате ли се? Децата и семейството. Точно така. Българинът слага хляба много високо, но преди всичко слага бъдещето. Той иска да има бъдеще. А бъдещето за българина винаги са децата. Затова погледа му обърнат към децата. Лидия Ставрева издаде една книга "Детето по-голям от царя", се казва. И наистина българина душа дава за своите деца, всичко прави за тях, защото вижда бъдещето си в тях. А това важи както на село, така и в града. Това е силата на българина. Погледа напред, далече в бъдещето. Българинът има една мечта, хора. Много простичка. И сега като ви я кажа, младите ще кажат глупости, старите ще кажат вярно е. Айде да видим, да проверим ли? Искате ли? Каква е мечтата на българина? Да си види внуците, бе, хора. И сега, младите казват, да, бе, да, айде. А възрастните знаят, че каквото и да са направили в този живот, когато си видиш внуцето и го сложиш на коленете си да му разкажеш една приказка, това е най-хубавото нещо. Аз пожелавам на младите да стигнат до там, да поискат това. Не сега, още са млади. Нека да искат по-хубава професия, да искат любов, да искат пари. Няма лошо. Младостта е в това е силна. Аз им пожелавам да стигнат до там, където да поискат внуци на коленете си и да ги добият. Дай Боже! Ако нещо ще ме питате, заповядайте. Заповядайте, госпожо. Извинявам се на всички за звука. Благодаря ви от сърце за възможността да сме с вас, да споделяме вашето знание и енергия днес. Моят въпрос е малко специфичен, тъй като съм слушала и ваши други участия, горе-долу имам представа и за другите теми, които развивате. Как човек да тълкува родовата енергия, когато пряко негов родител е бил осиновен? Там кой род се взема предвид като енергиен поток на осиновителите или на родното семейство на осиновения? Чудесно, нека да ви кажа, защото е важен въпрос. Благодаря ви за него. Източника на силата за човека е родния му род.
този от който идва, биологично, ай така да го кажа, макар че тази дума не е съвсем точна. А осиновителите са благодетели на този биологичен род. Те не позволяват биологично да се затрие рода, да изчезне, т.е. детето да се погуби. И те се явяват благодетели над хората, създали децата. Отглеждайки тези деца, възпитавайки ги като свои собствени и с огромната любов на осиновители, те развиват и умножават потоците, които естествено идват от биологичните родове. Обикновено те са доста приглушени, доста трудно идват тези потоци. Осиновителите имат възможност да дадат, нали, да се оголемят тези потоци, да ги стимулират, така да се каже, да отпушат бентовете и да тръгнат. Но иначе се работи по биологичните показатели, които има човек. Искам да попитам, аз съм осиновен и моята майка, имаме прилика с нея, дали това е така? О, да. Децата, изключително, които са осиновени, много приличат на осиновителите. Изключително много, и това е един от доводите, които много ни разсмиват родовите терапевти, защото казват, аз много приличам на осиновен. Не може каза да съм осиновена, аз много приличам на родителите си. Когато много приличаш на единия или на двамата от родителите си, вероятността да си осиновен е също голяма. Защото ние имаме биологично такъв момент има, в който приличаш на тези, от които зависиш, за да не те отхвърлят, за да те припознаят като свой. Това и при животните го има, при бозайниците е така. Започва да приличаш на този бозайник, който ги отглежда, може да не е родната им майка, за да може да не бъде отхвърлен и унищожен, убит. И така децата също, човешките деца, хората, имаме този инстинкт да заприличаме на тези, от които зависим. Пък биологично, когато са ти родители, колкото повече остаряваш, толкова повече заприличаш на биологичните си родители, за да покажеш връзката си с тях. И ако сега младите хора забелязват, че майка им или баща им така са в някаква степен несъвършени, така ги дразнят, нали? Дразнят родителите си, да знаят, че като стареят, ще бъдат като тях и от това спасение няма. Много ще заприличат на тях. Освен, разбира се, ако не осъзнаят и не поправят в себе си това, което не е лесна работа. Мнозина от по-възрастните знаят, че като млади са си казвали, аз така никога. И отишло после. Това е начин, това е инструмент за почет на предците. Съвсем сериозно ви го казвам. Когато ние забравим как да го направим, а то си има традиции в това, има си ред как се почитат предците, когато забравяме, ние просто заприличваме много на тях. И ако наистина много заприличвате на родителя си, а това не ви по сърце, някакво качество, което не го харесвате, а виждате, че във вас расте, дори може да е физически недъх. Баща ви оглушава и вие почвате да оглушавате. Ама защо трябва и вие да оглушаете? Той е работил в завода там сега защо и вие трябва? Това е начин на почитане. Защото на време си му викал, глухар, колко път ти казах. И сега, за да го почетеш това нещо, ти трябва да оглушеш. Обаче, разбирайки това, ти можеш да спреш този процес. Да изразиш почет към неговият недъг, към неговото страдание по един много осъзнат начин и това стопира процеса. Няма нужда и ти да оглушаваш. Това е. Здравейте, Петя Лазарова съм аз. Здравей, Петя. Се звучи. Аз понеже много ваши лекции съм гледала, слушала, интересувала съм се и така във всеки един род има по няколко деца. В миналото и по много повече. Много деца, да. И всеки един от тези деца е имал своята принадлежност и значение в рода. И съм го чувала, но съм забравила. Знам, че има значение колко зачатия е имала майката в рода. Да. Всеки един, примерно, първия отива на друго място, втория е пряко свързан с рода и неговата мисия е той да запази рода. Обратно. Аз не си ги спомням, затова бих искала, никъде не намирам някъде да си ги припомня. В моята книга, тук отпред пред залата са двете книги, ето ги. В Богатството са разказани тези неща. Много точно. Тук също има препратка към това, но така е, зачатията са много важни. Жените, чрез утробата си, пазим паметта на рода.
Едно бащиния си род, едно, защото сме се родили там и майка ни е пазила бащиния род в себе си като идея. И второ, рода на мъжа ни или съпруга ни, с който сме, с който имаме най-близко общение, също пазим неговата сила и енергия. Затова всяко зачатие в утробата е много важно за жената и се брои. Наистина. И това съм го обяснила в книгите. Това е едно от фундаменталните знания в нашата школа. Кой поред заченат си ти, свързано е с твоята задача в рода. И първият наистина е свързан силно с рода. Родът му е близък. Разбира се, не веднага в младостта. Малко по-късните години, но той се чувства обвързан с рода си в по-голяма степен, отколкото втория. Втория е черната овца, бялата лястовица, този, който е нестандартен, той е отлита, връща се, запознава се с много други чудни неща, за да донесе на рода си това знание, пък и да разкаже на света за рода. А третия вече носи божествения дух на рода. Той е този, който говори с висшите светове от името на рода и за рода. Но е важно да се знае кой поред заченат си, за да може да си в мисията си и в своето призвание. И ако искате наистина подробности, добре съм го описала в книгата, ще можете да го прочетете, но го има и в много видеа, наистина, разказала съм го многократно. Това отличава нашата школа от доста други школи, защото преди да създам школата, изобщо да си позволя да работя като терапевт, аз проучих много добре българския род и продължавам да го проучвам. Към момента имам над 5000 български рода, които съм ги изследвала внимателно. Това е едно огромно богатство. А сега в школата моите колеги, те също работят и аз имам поглед и върху това, което те работят. И не можеш да не видиш общото, което свързва всички. Не можеш да не го прецениш, то просто е изключено. Тази база от данни ми дава възможност наистина да твърдя неща, които характеризират българския род в голяма степен. Всички български родове. Сега, има разлики Западна и Източна България, Северна и Южна. Има, но общите ни неща наистина са много, които ни свързват в български род. Освен да ви покана в Ловеч, нали е близо Ловеч, не се лъжа. На 26-ти имам семинар в Ловеч. Ще се радвам да ви видя. Заповядайте. На 25-ти е представянето на книгите пак в Ловеч. И след това ще говоря на един друг фестивал Семе българско. Така че заповядайте, тук наблизо пак ще идвам. В книгите ще намерите каквото желаете. Нали? В София има много неща, които се случат този и другия месец. Ще се радвам да ви видя на първия български форум Народовото знание в София на 10 май. Отворете aida.bg и ще видите много събития. Още веднъж благодаря на организаторите, на Живко, на Йорданка, на всички, които сте ме поканили. На добър час, на здраве и здраве, дълги години напред. Събирайте се в името на здравето, на българщината, на доброто и няма кой да ни стане на пътя. Много ви благодаря. Аз наистина виждам много хора тук. Това, наистина вие сте много в момента. Аз съм ходила на много фестивали и наистина се гордея с вас и ви благодаря. Желая ви много голям фестивал до година. Желая ви смелост. Да сте заедно. Смелост. Нека да залепим сега. Заповядай на нашия той е с нашата магнит. карта. Да. Така? Да. Не. Това Така ли? Те са по... Не. Чакай да видим. Ето. Да. Значи имате духовност, сплотеност, любов, приемане, доволство, душа, пътят и смелост. Супер! Много ти благодаря още веднъж. Благодаря. Довиждане!